Днес нивото на Дунав при Русе е 345 см, което е с 16 см по-високо от вчера. Очаква се обаче още да се повиши заради обилните валежи в горното течение на реката, което ще достигне и до българо-румънския участък. Освен това, ще има и допълнителни количества от притоците на реката, което също ще се отрази на водните стоежи. Това обаче е съвсем нормално за този период на годината, обясни изпълнителният директор на Агенцията за проучване и поддържане на река Дунав в Русе, инженер Ивелин Занев. В момента нивото в австрийския и немския участък на реката е доста високо. Това е вследствие на падналите обилни дъждове в последния един месец в този регион на Европа. Това, което очакваме, разбира се, водните количества, които са там, те ще преминат и през нашия участък, в добавка с водните количества, които са в основните притоци, но това няма да създаде по никакъв начин някаква опасност за участъка за общия българо-румънски участък на реката. Очакваме в рамките на следващата седмица нивото да се покачи с около метър. Днес за водомерен пост Русе са отчетени плюс 345 см, което е покачване с 16 см спрямо вчерашния ден, и до края на следващата седмица очакваме да достигнем малко над 400 см, като това ниво е абсолютно нормално за този сезон.